Здравейте хора, аз съм Барто Хекс и днес ще снимам първия ми геймплей. Първата ми игра, която ще играя, ще е Clash Royale. Ще правя много епизоди. Поредица ще има. Така, много се радвам, че почвам да играя игри, да снимам в моя канал. Тъй като аз мислех да съм влогър, но ще има и геймплей, както казах в първия ми клип. Така, сега съм на тренинг кампа. Така, ще си отворя първия чест. Smash Gold, Arrows и Ignite. Яко. Така, охо, колко карти в Clash Royale. Така. Ще снимам и на компютър. Сега батъл на тренинг кампа. Така. Стрелички. Бум, бич, get out way. Разкатах клики. Така. Кулата отиди. Взехме кулата, сега ще вземем и средната. Ще го трикрауним. Така, днеска мисля да направя към 10-15 епизода, защото играта ма кефи то много. Ще го супер. Геймплей. Много якото си геймплей. Giant. От паланка. Кърти. Два джаянта как ръшкат. Направо тренинг кампа го минаваме за минута, приятели. Отварям. О, епик! Епик ще ми се падне. Хора, от този човек ще ми се падне епик. Искаме палци. Да е хубав. 3, 2, 1. Бебе дракон! Епик! Епик! Бебе дракон! О, бебе дракона. Тук апгрейдваме. Оле, как се кефала. На третия тренинг камп съм и ми спадна епик. Бебе дракон. Така, хора, втория епизод ще е с музика. Ще включва музика. Аз ще играя и вие ще слушате ли там как. Така, беби дракон дава и къца и... От другата страна няма да направи нищо. А не ще направи. Аз му бутам и по средата ще го трикрауна. Онова къде отиди, къде отиди. Мисля геймплея за телефон да го снимам с Mobizen. А от компютър може с Fraps. Не съм сигурен още. Аз затова не съм почнал геймплея да снимам от компютър, защото не знам с коя програма. Айде, бутнахме на бебе дракона. Един удар. Бум! Как да се казвам? Казвам се Барто Хекс. Отваряме и този чест. Тук... Това какво е? Това е за клана. Кой лево трябва да съм? Трети или там кой? Тук за арена първа.
Като отворим шопа, ще стане нещо хубаво, ще си купа някакви там работи. CSGO от Archers и стрели. Ще може да апгрейднем стрелите. Така. Това е последният тренинг камп, хора. Вече съм втори левел. Така събираме еликсир за хубава атака. С джайанта. Така. Тук Giant. Тук така. Ignite. Тук от другата страна стана лошо. Бомбера ще помогне и то много. Давай, бомбер! Бум! Сега от другата страна аз му бутам кулата. И на помощ идва бебе дракона. Не, няма да пускам файра, една москитарка отзад. Мисля, че го трикранвам. Да, не. Да, бия. Няма как да загуба. На 300, 200, 95 остана. Айде, трикранвам го. Така. Silver Chest. Първият ми Silver Chest. Знам, че сега съм много слаба, много. Но все пак аз почнах играта преди 6 минути, отколкото снимам. Арена първа. Имам Free Chest, Crown Chest. Така не... два джема. Гоблините вече ги отключвам. Knight. И Archers. Ти арчери. Мога да влезна в някакъв клан. В епизод 2 ще влизаме в клан, приятели. Скелетон армии. Аз винаги правя така. 60 джема. ГХБ, 1000 голд. И така си купвам някакъв епик. Хора, имам скелетон армии. Купих сега. Слагам ги на арчерите. 3,6 ми е дека. И ще правя първия си батъл. Така. Да видим какво ще стане.